И реших да заснимам клип на кое? Как ми беше името? Майнкрафт, разбира се. Създаден нов свят. Няма да се стремя към хубаво име, ще напиша перфект. И разделяване. И да. Ще напиша така, перфект, някакъв си перфект 999. Чакаме. 99. Просто така. Аз вече имам втори клип в YouTube. Първият ми беше на блокади 3D, но не ми хареса много. Пък... да, ще ви напомня, се абонирате за моят приятел E33 TV. Прави много яки клипчета. Познаваме се лично, да. Айде, започва вече. Добре, ето. Колко часът? 6:38 часа. Но, хубаво местен според мен. Защото толкова не лагва. Айде, работи. Просто, да, вече знам къде ще ме е къщата. Едно това там самотната островче. Да, не е много самотно, свързано с другото, но там ми хареса. От тук до там ще има мост. Но, спрятал да се сича, ще почнем да събираме материалите. Да, ето, това лагвам прекалено много. Ето, сега блока няма да се щупят първия път, два пъти трябва да го чупя. Ето, така ще стане. Хоп, чупи се. Така най-мале за когато ми лагва сега, защото точно отстартирах за клип, точно тогава почна така да прави. Но се оправи вече. Ето, няма оправено. Ами, в следващия клип може да съм на друг свят. Не знам. Или пък ще изтрия другите сейфове. Имам си в повече. Да. Но така. Защо седе? 3 пъти те чупя вече. Мисля да паузирам клипа. Да оправя тия... тук тия дето станаха. Тия фейлчета. Да оправя лаговете и да се върна. Добре. Така ще направя. Айде без бе. Добре хора, върнахме се. Мисля, че съм оправил нещата. Да видим. Тук пише, че съм стартирал часа в 6:42. Пак стартира в 6:38. Дома. Не знам, защо пише така. Графи се прави. Свят. Добре. Сега да зареждам.
Там, къде виждам, нищо не се е променило. Но нищо. Няма да си проваля клипа. Променил се. Много лагва също. Поне не лагва толкова много, колкото предишния път. Да не може да се чупи с дървото. Най-дългата бреза, която съм виждал. Това ще е нещо като... ще щупя после. Нищо няма да е това. Бреза. Кой не е виждал бреза? Майнкрафт. Ябълка. Да. Ето, там. Самотно ли? Самотно. Добре, аз веднага ще си изкопая дупката там. Нали? Вече си преживявам. Изкопая там, после... Да. Пещера. Нищо. После ще почна да се развивам, но не знам какво ще ям тук. Да. Не знам какво ще ям тук. Какво правя? Искам да питам себе си какво правя. Добре, направихме работната маса. Добре. Кирки, мирки, тирки. Сега ще си крафнем. Да ще сложа тук. Вау, лаговете са ужасни. Ще си крафна нещата и мисля клипа да до тук. Просто тия лагове не знам какво ще ме направи, че ме убият. Може да няма следващ клип. Може да съм мъртъв в тия лагове. Пак какво прави? Добре, много съм разсеян и мисля да спра клипа. Ето, не мисля, ми ще го спра. Това да правя, много съм разсеян.